Разнообразието и богатството на българската кухня трябва да се търси далеч назад във вековете. През нашата земя са минали 27 народа и всеки от тях е оставил по нещо от своя вкус. Едни са въвели разнообразието в начина на приготвянето, други пък просто донесли нова тревичка, която съвсем променила вкуса на предишното ястие. Но днес по всичко личи, че всеки един от тях е разбирал от манджи и най-вече е знаел как да си угажда, тъй като българската кухня е не само разнообразна, но и питателна. Гостоприемството в България винаги е било свързано с гощаване на госта и то у дома. Шашлика е може би най-древното и най-международното ястие. Изисква голямо търпение и любов към огъня. Приготвя се последния начин. Избира се месо по вкус, нарязва се на късове и се омесва с лук и вино. Тайната на успеха е в престояването на месото в така приготвения вид поне 6 часа. След това късовете се нанизват на шишове и се поставят над жаравата. Баницата с месо е коледна баница. Приготвя се последния начин. Замесва се брашно с вода, сол и оцет. Тестото се омесва хубаво и след това се оставя да почине. Нарязва се на малки топки, които се намазват с мазнина. След като са си починали хубаво, топките се размесват с ръка и се разточват. Приготвя си пълнеж от кайма, твърдо сварено настъргано яйце, черен пипер, магданоз. Плънката се слага в баницата и се запича. Със същите кори се прави и зелник за бъдни вечер. Предварително запърженото зеле с масло и яйце се поставя по средата, загъва се и се пече. Thank you.
Доброто ястие иска и добра салата. Нарязват се пресни домати, краставици и кромит лук. Добавят се гъби. Настъргва се сирене и се гарнира с печени чушки и маслини. Върви с хубава ракия. Кървавица. В нея се слагат белия дроб и крехкото месо около диафрагмата и кървавите меса. Добавят се за миризма праслук, меродия, чубрица и черен пипер. Сместа се осолява и се пълни в черва, които се връзват на около 25 см и се слагат на проветриво място. Без кървавицата не може да се приготви капама. Старите хора казват, че е много хубаво, когато прасето роди повече суджуци. Суджука е особено предпочитан в планинските райони на България. Необходимо е прясно месо, което се нарязва на малки късчета или се накълцва. Размесва се със сланина и се слагат същите подправки, както при бабичката. Пълни се в по-тънки черва. От най-първото месо се правят старците, а от това, което остане, се правят суджуците. Не се правят много солени, защото пият много вино. Винаги, когато се обесват на пръта, трябва да се гледа да са тек, като карамфилите, за да е голямо прасето през следващата година. Готвя се в пиринския край. Накълцаното месо трябва да бъде прясно. Добавя се ким, чубрица и сол, но в такова количество, че, както казват местните хора,
месото да позеленее от подправките, а не да побелее от солта. След това се пълни в дебели черва, тръмпира се, изсушава се и се оставя в пепел да озрее. Консумира се обикновено с приятна компания, бира или вино. По същия начин се приготвя и стареца. Само че има една подробност, която обязателно трябва да се спазва. Винаги стареца се поставя в близост до бабичката, за да могат да се топлят. Капама. За да е капамата ли целия, най-напред се приготвят месата. Сменка, осмянка, шарено месо, сланина, кървавица, кокошка, може и други подръчни меса. Две кисели зелки се нарязват на дребни късчета. Една чаша ориз се задушава с малко кромит лук, след което започва подреждането в глиняния съд. Най-напред се слага сланината, за да не загори яденето. Върху нея се слага нарязаното кисело зеле. Разпръсква се една лъжица ориз. Нарежда се прясно свинско месо, което отново се покрива с зеле и ориз. На тях се поставя кокошката и също се покрива с зеле и ориз. Последна се слага кървавицата и се поръсва с различни миризми, подправки. Ким, черен пипер, чаша вино. Между месата се поставя чекан, бяло цвекло. Най-отгоре капамата се задушава с няколко цели листа кисело зеле. Сипва се една чаша вода и след това капака на каленото гърне се замазва с тесто, за да се задуши по-добре приготвеното ястие. Но най-важното условие, за да стане капамата, е разнообразието от меса, които трябва добре да се подберат. А каква гарнитура ще им бъде сложена, това не е от значение. Прави се обикновено около бабин ден. Бъркада. В началото е важно да се случи хубава тиква. Бъркадата не е сладка без хора. Колкото повече са хората, толкова по-хубава става. Най-напред се сварява тиквата. Взима се хубаво смляно царевично брашно и овче сирене. За препоръчване е преди да се започне приготовлението, да има готово заклано прасе и леко изсушени суджуци. Чак тогава може да се започне с направата на бъркадата. Предварително към бъркадата се приготвят кисело мляко и мътеница, защото без тях тя присяда, преклича. Много е важно да се оцели количеството на брашното, за да стане бъркадата нито твърда, нито мека. След това се правят дупки, за да може да диша. В тиган се пържат едновременно шарено месо, сменка, сланина, кървавица и суджук. Докато се свари брашното, всичко останало трябва да е приготвено. Че след като е готово това, което е в тигана, останалото, брашното и тиквата,
може да се даде на котката. Стига тя да го яде, защото най-хубавото нещо на баркадата са нейните украшения. Сервира се гореща. Гювеч, който обича много гости, ги гощава със специалитета добрия майстор. Месото, нарязано на филии, се запържва. Нарязва се кромит лук и се задушава. Добавят се чушки и домати. Запърженото месо се нарязва на ситно и се разбърква с задушените зеленчуци. Сместа се изсипва в глинен съд, наречен гювеч, откъдето идва и наименованието на различни ястия. Полива се с вино и се добавят подправки. Гарнира се с домати, кашкавал, гъби и лимон. Пече се в умерена фурна. Когато е готово, се поръсва с магданоз и масло. Забождат се люти чушки и се украсява. Пълнената тиква иска време и добри гастрономи, за да я оценят. Подбира се красива тиква, разрязва се и сърцевината й се издълбава. Месото, нарязано на купчета, се задушава с лук. Добавят се доматен сос, гъби, люта чушка, черен пипер, чубрица, магданоз и ориз. С тази смес се пълни тиквата. Добавя се сметана и се залепва с тесто. Пече се в умерена фурна. Богачата върви на всяка трапеза, стига да има кой да я приготви. Замесва се тесто от брашно, яйца, мляко, вода и мая. Оставя се да втаса. Меси се хубаво на две части.
Дебело разточените кори се мажат с масло, налагат се една върху друга и се навиват на руло. Нарязват се на части и се подреждат в тава. Пече се в умерена фурна. Печената ябълка е лек десерт. Препоръчва се за празници, през които се прекалява с яденето. Ябълките се пълнят с орехи, захар и мед. Подредената трапеза отваря добър апетит, но трябва да се спази едно много важно правило. Споделя се с добри приятели.